Опа, Маги, ще става. Здравей, добре дошъл, как си? Те нещо за обощета съм дошъл да видим тук. За ежедневието ли за повод си търсиш? Бе, до вечера нещо съм на дискотечка, па викам така нещо по-спортно, елегантно да вземем. Разбираш, ем до вечера така като се барнем да ми седи, ем па после да мога така да си го носи мейн анцук в ежедневието. А? В такъв случай може да погледнеш новите ни моделчета на тънките ходила, които са актуални и ще ти върват на всичко. Хубави са да ти кажем, даже гледай на анцука добре ми седат. Да, хубави са. Чекай да звънем на моите да им шо ще ми каже. Те па тази по цел ден жми от телефона и сега не ми дига заеви. Барах съм, че се оправям. Добре, взем ги. Колко пара е това? В момента са намалени минус 30%, 139 лева. Еч, много е човек, карай да напри ценичка нещо, свали малко за мене, нали? Наши хора сме си тук. Ами те вече са намалени, няма как да намаля повече. Добре, аре, черпи се там. Пие на бира от мене.